Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. И днес от 18.00 съм на живо Facebook страницата ми, където ще започнем с 2 часа GTA 5 онлайн, където ще може да се включите и вие, ако имате играта, а пък после ще играем ролплей. Като най-накрая ще мога да пусна трети или четвърти тираж, дори не си спомням вече кой е, трябва да видя, на хипнонемата и да гледаме тегленето на лотарията. И да видите, разбира се, готиния монтаж. А, и още нещо много важно, което сигурно ще ви заинтересува. Днес ще правим в Instagram профилът ми раздаване на ваучер за 160 лева за едно магазинче с дрехи. Така че, ако желаете да разберете повече за него, може да последвате Instagram профилът ми. И може би вече снимката ще бъде качена, когато гледате това видео, но в момента не е. Така че, просто ме последвайте и чакайте да я кача. А тъй като все още не са пуснали нова къща от бъдещето, ние ще си довършим ремонта на вторият етаж. Така, тук какво сме оправили или нищо не сме оправили? Охо, женската стая бях оправил. Окей. Сега, да оправим спалнята. Тя ми изглежда твърде обикновена. И този зелен цвят нещо ми е мех. Как съм го харесал преди? Това ми изглежда като пенсионерска стая. Ох, това как подскочи. И тези бъгнати шкафчета, окей. За тази стая си мисля нещо сиво. Така, сменяме ламината. Може би ето това тук ще стане добре, не съм сигурен. Я да видим. Да, това ми е готино. Като за начало, нека намерим готино легло. О, и за първи път можем да използвам ето тези. Това ми се струва много голямо. То не може да се мушне това нещо зад пердето. Ужас. Това как го уцелих. Окей, стана. Само че ъгъл откъде да намеря? Точно такъв. Аха. Така и още едно би трябвало да стигне точно до края. Ще стигне трънки, много е. Добре. Готови сме. Ето така ще бъде. Тъй като зад пердетата няма как да го вкарам това нещо. Изглежда добре. Лампите. Абе, тук защо нямаме ключ за лампа? Давайте да сложим един. И сега вече ще се вземем с леглото. Това е хубаво и скъпо и това също. Това е от бъдещето. Аз си мислех, че обикновено. Иначе изглеждаше готино. Аз преди бях със ето такова. Ама сега си мисля да взема от най-скъпото. Ето така с черно отзад. Или сиво дърво като ламината. Не, така става твърде еднакво. Буквално е същото. Нека е черно. Мога да го оправя, ама не. Така седи много по-добре като е разбутано. Доста голяма спалня. Това се води сиво обаче, когато го осветя. Така, сега, големият въпрос, дали телевизорът да бъде окачен или не? Я дай това да го премеся централно. Ето така. Така, тук имаме нощни шкафчета вече, които са отделени. И ще си вземем ето тези в сиво, ето така. Това е за дясната част, ето така. И сега другото за лявата, опа. Ето тук. Така. Разстоянието мисля, че е горе-долу еднакво. Ето така е по-добре.
Отзад обаче има някакво малко разстояние. Абе, не е било малко като гледам. Ето го и телевизора. Оставяме го точно тук. Аз него защо го продадох, нямам никаква идея. Просто разпродадох всичко в стаята. Включваме. Сега отдолу ни трябва някакъв шкаф. Ето този до сега не съм го ползвал. Изглежда окей. Направих го с сиво и светло сиво в средата. Килимче ни трябва. Сиво-черни хексагони. Аз нещо такова си въртя в главата. Ето така, все едно са точно само до леглото. Да. Ей, така ме кефи. Трябва да вземем един гардероб сега. Паднах на часовниците случайно. Това щеше да е много готино, ако беше над леглото. Опа! Е така го взимам. За да бъде като пода. Това обаче е твърде голямо, бе. Не, това нещо ще провали стаята. Друга да ще си слага дрехите. Което автоматично значи, че мога да взема един такъв часовник ето тук. Опаля! И да наредим някакви неща върху този шкаф. Ууу, гейте, какви колони са добавили. Майко! А! Това нещо изглеждаше гигантско. О, не! Разочарован съм. Да вземе едно ето такова. Даже не го сложих централно. Добре. И предлагам двете такива клони в тия два ъгъла. То в принцип това му сложи до леглото. Ето така. За по-добър ефект. Ще бъде много яко. Направо като домашно кино. Аз съм доволен от тази стая, не знам вие какво мислите, но ме ми харесва. Това горе тъмното стои много яко. Така. Сега да влезем в последната детска стая, която е тази на момчето. Тук имаме лампа във ъгъла. Тая лампа е една от малкото готини. Имаме парно, бюро с компютър, който компютър е стар вече. Така, военна шапка, това пък кога съм го слагал. Така, айде, няма да я хвърляме. Ще продадем тези неща. Опала. Бюрото всъщност мисля, че е единственото толкова голямо. Всъщност имаме и маса. Имаме и ето такова. Само че преди това трябва да разберем в какъв цвят ще направим стената. Тъй като е детска и да приемем, че детето още е малко, можем да му налепим ето такива неща. Просто да е различно, да не е като всяка стена, която правя. И то това си е за деца по принцип, така че нека ги наредим тия динозаври да видим. Ние малко ще направим така, че детето да е станало по-малко, а не по-голямо, ама нищо. А защо стават тия бъгове с изчезващите предмети? What? Така, готови сме. Трябва да сменим пода, защото в момента пък пода не си пасва с стената. Нещо по-светло ни трябва. Мукет. Ето така. Тъкмо ще му е мекичко на краката, ако от тия меките да е. Ако не е то, дето е твърд като камък. Тогава вече може да си щупи някой пръст. Така. Това легло да го махнем. Направо мога да сложа бебешки кошара, ама не така ще разваля това с бюрото и няма да стане. Защото малко странно да е бебешко леглото, пък да има бюро. Абе да речем нещо от сорта на 10-12 години. Няма да видим какви легла има. Е, това е готино легло. Дето е такова сгъваемо и да има повече пространство. Що да не го пробваме пък него? Има го в бяло. Ето така. Матрака да бъде в... това е някакво диамантено, доста готино. Нека ето така.
Отгоре завивката да бъде в... какво да бъде? Ето така ще бъдат завивките. И цвят на кое? На какво е този цвят? На това там ли? Аха! Добре, бял. Само моля ви се, кажете ми, че мога да го сгъна. А това е светлина тука. Ехе! Пах ти готиното легло. Супер. Така. Това нещо трябва да го взем сега в по-светло. Какво стана? Моля? Ама, аз не бях с това за продаването. Къде изчезна? Ето това можем да вземем. Едно готино столче. Да видим какви предлагат тук. Да вземем едно такова за мини бара. Ще бъде геймърско. Ето такова бяло. На мокета малко трудно ще върви, ама ще бъде окей. Явно ще бъде този твърдия мокет. Да изгаси лампите, само че е много светло и бялото блести. Така, и сега остана само да го оборудваме. С готин компютър и всичко останало. Кой ще идва по-насам. Голям монитор. Имаме дори... Майко мила! Добре, този няма да бъде определено. Какво беше това чудо на чудесата? Всъщност компютъра ще го сложи така... Или откъде да знам? То компютър... Тук на този ъгъл... Не седи много окей, ама... Добре, да речем да бъде ето така. Осляме това нещо в бяло. Това е за музиката, усилвателче. Един маус-пад. И сега, нали, основните неща да си вземем. Слушалките, ето тук ще ги сложа по този начин. Мишка в RGB. Така. Остана клавиатура. Сме готови. Бюрото на детето е готово. Можем да му вземем един джойстик, айде. Само че нека бъде в червено пък той. И то друго не може да се сложи. Стаята е претъпкана. Освен един шкаф е и там отгоре. Той има дори такива шкафове. И тия са за земята обаче. Добре. Мога да сложа един ето тук. Ето така. И ако нещо желая да си нареди, просто да го сложи отгоре. Да. Аз съм доволен от тази стая. Харесва ми и също доста ми харесва спалнята. Доста модерна изглежда. Надявам се и на вас да ви харесват. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сиите всеки ден. С тази къща сме готови и, както скоро не се беше налагало да казвам, ще трябва да направим пауза на поредицата, докато не пуснат някакви нови неща. Така че очаквайте с нетърпение, възможно най-скоро следващият епизод. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!